За финал няма как да пропуснем да кажем няколко приятни думи и за Firefox OS, една симпатична операционна система, която се цели в съвсем друг ценови клас, в съвсем различна категория потребители, за разлика от големите производители като Samsung, като HTC, като Lenovo, които използват своите Android смартфони. Разбира се, Sony имат страхотно предложение с техния Z2 в момента, така че Firefox съвсем различно предложение. Знаем, че те се опитват да свият максимално цената за производството на един смартфон с тяхната операционна система, така че да е възможно през 2014 година да видим смартфон с цена от $25. За момента обаче най-достъпният вариант с тази операционна система е $80, като най-голям шанс за постигане на резултатите има този 3,5 инчов мъничък смартфон. Като цяло другите модели, предложени на щанда, бяха с максимален размер на дисплея от 4 инча, доста скромни като технически характеристики, процесори с едно или две ядра, работещи на 1 ГГц, 512 МБ оперативна памет и разбира се Firefox OS, която трябва да призная показваше известен лаг, може би виждате от кадрите, които ви показвам. Това може би се дължи не само на операционната система, а и на факта, че много хора в този ден са тествали устройствата, предвид скромните им възможности. Те са започнали да се задъхват. Това, което ми направи впечатление е, че Firefox браузърът много успешно работеше, дисплеят беше чувствителен на всичко, което успях да тествам, много приятен зум-ин, зум-аут, сравнително бързи реакции, когато отваряме линк в интернет страница. Заедно с това 4 производителя бяха изложили своите продукти, които използват Firefox OS. Това са LG, Alcatel, Huawei и ZTE, които отдавна работят с Firefox. Така че на световните пазари предстои да видим още продукти с тази операционна система. В интерес на истината не съм голям оптимист за тези продукти в България, тъй като българският потребител е доста по-особен и взискателен, така че е много възможно тези смартфони да не отговорят на изискванията на большинството потребители у нас. Трябва да похвалим Firefox определено заради това, че щанда им беше препълнен с посетители. През цялото време тези кадри, които ви показвам, са от буквално няколко часа преди самото изложение да закрие, да затвори врати и за тази година всичко да приключи, докато повечето изложители бяха събрали своите изложбени материали и опаковаха, за да се прибират вкъщи. На щанда на Firefox все още имаше сериозно оживление, не само заради безплатните дрънкулки и кафе, които предлагаха домакините, но и действително заради възможностите на тази операционна система, която освен потребители привлече много внимание и на бъдещи разработчици. Определено Firefox има нужда от това заради броя на приложенията, които за момента значително отстъпват като опция при тях, така че има какво да наваксат много при Android. В най-общи линии Firefox OS напълно работеща, много симпатична, виждам значителен брой приложения, които са популярни и могат да се използват, така че още една свежа алтернатива в света на мобилните комуникации. Това е Firefox OS.